Здравейте хора, аз съм Страйкърът, машината и днес ще играем Offroad Sim. Хора, забравих да ви кажа, първият абонирал се за мен, който първи се абонира за мен, му пращам оригинален екип на Барселона. Или чакайте на малко. Имате две предпочитания. Барселона или Атлетико Мадрид. Който първи се абонира за мен, печели екип. И това няма да са единствените награди, дами и господа. Ще има още много награди. Ще раздавам топки, всякакви неща. Първият се абонирал за моят канал. Аз го имам едва от вече 4 дена. Първият се абонирал за моят канал печели екип по предпочитание. Или на Барселона, или на Реал Мадрид. Който си изберете, хора, аз имам. Фин нови екипи, оригинални с надписът. Само да ви кажа, на Барселона са жълти, на Беко, на Реал Мадрид са розови. И така, хора, по-добре бързо се абонирайте. Може да подаря един на Барселона и един на Реал Мадрид, така че може първият да спечели, който той си пуска, а вторият да спечели на този, който е останал. Бързо се абонирайте за мен. И така. Ще правя още много клипове след 4 дена. Ще си купя дрон и ще снимам много стари сцени. Обещавам ви, хора, който се абонира за мен, много ще съм му благодарен, но оставете това, ще ви бъда благодарен. Ще спечелите все пак екип на Барселона. При това ще има и много други награди. Във Фейсбук искам да ме търсите. Ще ви кажа официалният ми Фейсбук. Пращате ми покани. Пишете ми, без да сте ми пратили, че вие сте ми гледали клипът и сте се абонирали за мен. Пишете ми, аз веднага ви отвръщам. Изпращате ми адресът ви, улицата ви и гледате как след 3, максимално 4 дена тениската е при вас. Добре, хора, време е да ви кажа в моят Фейсбук. Значи, ще ме търсите в Лео Меси футболиста. Лео Меси футболиста е моят Фейсбук, хора. Пичове, както казах, който се абонира първи за мен, печели по избор екип. Вторият се абонирал, печели този екип, който е останал. Така че, хора, давайте бързо, абонирайте се. Не мислете. Както казах, ще кажа още един път. Лео Меси футболиста. Снимката ми е с една червена блуза, така малко по-зимна. На нея пише Big Boss. Абонирайте се, както казах, моля ви, защото вече ми омръзна вече да нямам нито един абонат за 4 дена. Както гледате, виждате, качил съм много клипове. Ако видите един къде пия там кола без да искам, го качих. Сега ще го изтрия, защото не съм го и забелязал, хора. Пичове, абонирайте се за мен и така. Уау, тук как пада, what the fuck. Между другото, сега ще говоря с Озон БГ да ни изпратят FIFA 17 и ще рекламирам канала ги.
Имам 18, т.е. нямам 18, обърках се, но ще попитам родителите ми и така с техното съгласие. Опа, ще блъснем от тук. Хора, абонирайте се за мен. Някой от вас 100% си мисля, че ви лъжа, но не, хора, аз не съм такъв. Пращам ви чисто нов екип на Барселона. Първият харесал клипът и който се абонира първи печели по избор екип. Както казах, имам на Барселона, на Лео Меси и на Реал Мадрид, на Лука Модрич. Не, на Кристиано Роналдо. И така, хора, действайте бързо. Пак ще кажа как ми фейсбукът. Лео Меси, футболиста. С червена зимна дреха. На нея пише Big Boss. И така, хора, бързо абонирайте. Вие ще ми пишете как са вашите канали, аз ще се абонирам за вас и така. Между другото, ще се абонирам за всеки от абониралите се за мен. Ще харесвам всичките му клипове, само се абонирайте за каналът ми. И харесайте клиповете ми. Нищо повече не искам. Тук с малко ще си ореме сега. И свърши. Така. Хора. За това да е краят.